Продължаваме нашата импровизирана среща и нещо като интервю, което всъщност се получава доста добре, понеже нямаме нищо предвид като програма, разбирателство, какво да се говори, затова може да си говорим за всичко. Така, ето го Иван, това е неговото хале и сега стартираме отляво надясно. Иван, какво е това нещо пред нас? Това са най-различни купи и грамоти от моите участия през годините на ретро паради и на ретро ралита, такива мероприятия. Виждам, че има и стек бира, явно и това е награда някаква. Това си е лична награда. Лична награда, ще злоупотребиме след малко при тия температури. Така, гледам, че са от всякъде международни, латиница, кирлица, магнитчета, хубави жени. Май има всичко тук. Така, община, видим предимно сръбски общини, най-вероятно скоро ще има, ще има и румънски, неизбежно. Така, тук веднага вдясно правим едно завойче. Я ни разкажи тази червената кола. Какво е това чудо? Това е Chevrolet Corvette кабриолет от 86-та година. Води се Indianapolis 500 Pace Car. Такъв автомобил е водил 75-то издание на Индианаполис през 86-та година. Кола, която задава темпото, знаете, преди да стартира състезанието. Всички кабриолети от тази година излизат от General Motors с тези инициали Indy 500 Pace Car. Разкош. Това е един от любимите ми автомобили, не е в идеално състояние, даже е далече от много добро състояние, но пък си е червен Corvette кабриолет. Това до него да не казвам повече знам, но ти ще ни кажеш. Chevrolet Camaro от 87-ма, сбъдната детска мечта, другия ми любим автомобил, и двете са 8 цилиндрови, и двете са 5.7, американски, емблематични автомобили. Така, ще продължа. Това е Peugeot 205 със стъклен покрив. Каква му е идеята? GTI 1.9, много рядка версия. Това е на моя приятел Жорката, с който заедно държиме халето. Рядък автомобил, много добро състояние, имах удоволствието да го карам и е така състезателна кола на пътя. Да, няма хидравлика, няма нищо, усеща се. Това според мен е BMW, ще става кабриолет или просто ще се ремонтира? Това BMW е пета серия, 528. То вече е излезна от боя и сега трябва да го сглабяме. Ще стане истинско? Да. Без да е кабриолет, разбира се. Да. Така, виждам Алфа Ромео, аз съм фен на тези червени изчадия. Да, много красив автомобил. Това е иконата тук в халето. Това е много красив автомобил. Знаете, че Гунди е имал такъв. Кожен салон, да, това е колата, която преди много години е предизвикала. Освен това, това е автомобила, който участва в филма за Гунди. Това е автомобила, който там е фолиран, нали, бежев. Но това автомобил, реално това е колата за Гунди, да. Браво. И завършваме на това синьо нещо. Каква е неговата идея? Това е на сина на Жорката и той влиза в играта, така че и той движи заедно с нас. Много отрано задвижвате нещата. Имаме още доста автомобили, те просто не са тук в халето. Разкажи ни за тях, къде са, кога, как, то ясно кога може да се видят и къде. По гаражи, по паркинги, пред блокове, навсякъде общо взето. Някои са в София, други са тук в Видин, някои се карат. Моята приятелка е на работа с един от автомобилите, с Ford Mustang. Брат ми е с другия на работа, отпред видя още един-два автомобила. Жорката и той има още 4-5 коли, които ще ги събереме за ретро парада. Да. Това представлява корветчето с дигнат капак. Доста странна сградка. Мен прилича на Макуин. Там са суни неговите колички, защото са сина достатъчно съм гледал. Трансформърс, да. Интересно. Я да видим какво има под капака всъщност. Иван ще ни разкаже какво виждаме. Има L98 Chevy Small Block на General Motors. Чугунен блок, алуминиеви глави, 5.7, то е специално около 240 коня фабрично. Има какво да се желая, има какво да се подобрява. Първо ще му обърнем внимание. Да, най-доброто предстои, както се казва тук там. А с какви проблеми се сблъскал с тия чудеси? Повече са американски коли, явно е там интереса.
Като доставка, части, разправи и сервизи, има ли някоя идея от тия коли въобще? Не е проблем с частите. Частите не са скъпи, има доставка до една седмица, пристига всичко. По-скоро хората се плашат по сервизите, тъй като не са прави такива коли, не са много сложни. Каквото можем си правим сами. Това е желязо, предполагам, пластмаси няма. Пластмаса. А това отпред е пластмаса. Стига, бе! Това е единствения, може би, и Pontiac Hero, американски автомобил. Това не го знаех, между другото. Които са целите от пластмаса. За разлика от Камарото, което е желязо. Този е на метална рама. Това е на пластмаса. Да, метална рама. И така доста революционно за времето си. Да, ясно. Коя година е това нещо? 86-та, виж, алуминиево окачване. Така прилича малко на състезателна класа. 86-та не смех си мечтая за Лада. Бях пробвал москвич, не бях очарован, но то друго нямаше. Ма то е интересна кола, да? Има приличен достъп до окачване, до двигател. То до всичко има достъп. За разлика от сегашните, освен да налееш вода в чистачките, май друго не ти се получи. Виждам това бастун, аз се чудя какво е, но да. Работи. Щом работи, не е грешно. Те първо ще обърнем внимание, ще проект на кола е. Няма да я реставрираме в оригинален вид. Не търсиме оригиналност, по-скоро ще вкараме наши идеи и да стане още по-готино. Браво, супер. Реално водиш, а как се справяте с толкова много коли, защото знаем една кола каква разправи, то са граждански прегледи, винетки, чудеси, ако иска да я ползва човек пълноценно между другото. Трудно. То е ясно, защото парите са ясни какво е. А особено за такива, за данъци няма питам, то е ясно, че там е вече някакъв тегъв. Данъците са им скъпички, не е нещо фатално, но все пак зависи, аз не пуша, не пия, няма да казвам, че не пия, но не давам толкова пари за тия две неща. Значи, ако сметнеш един редовен пушач, може би разходите са му същите като моите разходи за колите през година. Аз като бивши такъв не мога да твърдя. И преди не ми стигаха парите и сега, но както и да е, явно е от начина на живота. Да. Аз съм жив пример за това, нали, някой като пита, пушиш ли? Не, тогава къде са ти парите? Ето ми. Ги виж. Ето ми. Браво. Планираш ли нещо друго да вземеш? Има ли това, като изпадне? Това е чисто колекционерска дейност, реално. Планирам още един Chevrolet да взема. Добре, защо не виждам Dodge Challenger, примерно, Pontiac Firebird, има неща, които... Защото това време те са много скъпи. Все пак те спира нещо. Да, новите не. Аз съм чул някои имена и си казвам, да ти има и други кои. Има и други, които искам да имам, но нямам възможност, а от новите не ме влекат просто. Трябва да е задължително по-старо, поне 90-те назад.